Усмихни се малко. Няма, качвай се. Ти в момента си стъпала, ти кой искаш през 2 метра, като в залата. На всички, кои долу тук. На пламен няма ли дадеш? Тук са двете точки. Тук и тук. Нямам представа. Импровизирам. Стори ми се удобно, зато изправих тук мога да едеш, да спиш, да... Чакай! Чакай! Тук. И зад стои с още една точка. Шокаритетно. И естествено, че са такива точки, да не висиш на тях. Се прави.